Левски числото. Четвърти от матча, няма голове. Шампионски матч был за Левски. Пръска се по шаловете стадиона, нормално, като на европейски матч, но трябва да се запитаме защо сме така, само от време на време, не сме постоянно. Левски не се подкрепя 2-3 пъти в годината, нали? Двете големи нагледовки в България, ЦСКА Левски, заслужават големи стадиони, но не ги пълнят. Но ние трябва да се запитаме сами за себе си, като има потенциала да го пълним. Айде, влизам, че е супер интересно и трябва да бием. Айде, само Левски. Таман завара да ни върви към вода. Левски значи свобода! Тук сме с жена ми, а не мога да опиша емоциите. Цяло поколение не беше виждал Левски шампион, това вече не може да го кажем. Левскарщината ще расте и ще пребъде Левски вековен. Уникална емоция, наистина сълзите бяха от радост, нещо, което в живота трябва да се случва по-често, по всякакви поводи в живота, но сега от една нашата голяма страст, именно футбола. Бъдете живи и здрави, обичайте Левски и ходете по-често на стадиона. Искаме поне 2 пъти в месеца да сме там и да си подкрепяме любимия отбор. Само Левски на всичко. Празнувайте, левскари, както казваше Батков. Аз съм един труженик и обичам Левски. Празнувайте!